Искам да кажа, че съм изключително щастлив да съобщя една прекрасна новина. Тук, на това място, пред Тоходното стание на 31 август в 19 часа, ще представим един млад, изключително талантлив русенец, който ще изнесе един прекрасен концерт за гражданите на град Русе. Николай Димитров, изключително младо и талантливо момче, което прославя не само Русе и България. Може би всички вече знаят, че той е избран и участва сред 3500 кандидати в оркестъра на Европа и това е само едно от неговите постижения. Макар че е студент в Грьонинген, той намери време и се съгласи да направим този концерт тук в Русе. Николай е изключително талантлив млад човек, с който отдавна се познаваме и аз направих много усилия да го поканя още в февруари, но все пак учението и ангажиментите са преди всичко и той най-после намери време, така че аз съм изключително щастлив да кажа, че на 31 август от 19 часа тук, на открито, на тази прекрасна сцена, той ще направи своят концерт за всички русенци. Заповядайте! Мога да кажа само едно. Щастлив съм, когато русенци се изявяват, когато млади русенци още повече. Протегнахме ръка на друг млад човек на 5 юни, може би много си спомнят от вас. Концерта, който направихме Сашо Славчев съвместно с джаз синдикат Русе, който имаше огромен ефект, също млад русенски музикант. И се надявам, че това за Ники ще бъде едно хубаво участие, но не последно пред публиката на неговия роден град. Заповядайте! Русе има много таланти. Един от талантите, музикалните таланти на нашия град е Николай Димитров. Аз от доста време наблюдавам неговото развитие. С гордост и аз като русенец мога да кажа, че той вече е в младежкия оркестър на Европейския съюз, което е много голямо постижение и мисля, че вече той е готов за възможно най-голямата сцена. Така че ние като русенци ще се радваме, че на 31-ви този месец пред Доходното здание ще се състои концерта на Николай Димитров. Това е квартет с хубава джаз музика. Надявам се, че ще се насладим на неговите изпълнения на пиано и на неговите приятели, които ще го подкрепят. От тук нататък обаче на мен ми се иска да не свършат нашите контакти с него и съвместни дейности. От тук насетне мисля, че трябва да водим разговори и за класически концерт. Николай е готов за това. Може би с оркестъра на Русенска опера, може би и в рамките на Мартински музикални дни. Така че за мен е истинско удоволствие за това, че ние като град можем от една страна да подкрепим, а от друга страна да се насладим на таланта на един русенец. Това е политика на общината да подкрепя младите русенци. Разбира се, че това е така. Ние подкрепяме младите хора от нашия град във всяко едно направление. Надявам се, че това се усеща. Имаме специална наредба за даровити деца, като започнем още от децата. Отличаваме всяка седмица изявени спортисти и представяме на обществеността техните достижения. Постиженията на нашите деца в областта на образованието, на науката. Така че това е било, това ще бъде и занапред.